заради това. Ема, то не е проблема, че ти си напреднал, проблема е, че аз трябва много да назадна. Добре, Валка, ми звъни прасе ми се, тази ще се видиме. Добре, Ваце. Айде, жив и здрав. Чао. Тие неща си там, баща и сине, какви си. Оня ме префърли на сина, питах за кутия, намерих някаква кутия за 20 на лева. Оттам... Аз звъни и кажи, бе. Ай, я го прочете това, Яне. Оттам... Оня, трябва да си говори, когато има някаква цена. Викам, някакво малко ги доре, е това на 90 лева на Форс. Викам, кое? Клякам до него да погледна на картинката какво има. И оня ми наду главата. Това има 17 вложки. Такива, две на 17 мм, две на така. Викам, добре, малки клещи има, ще има. Викам, слагай, ще взема ги доре, ще взема това, сега ще ми направиш една цена на края на всичко.